Отец, здравейте! Намираме ви точно пред храма Свети Йоан Предтеча в село Първомай. В събота на празника на Свети Йоан Рилски, посветен на в негова чест, тук ще бъде услужена тържествена литургия и ще се раздаде традиционният курбан за здраве. Кажете ни в колко часа ще започнете и какво всъщност да миряните ще могат да видят. Курбана почва от сутрите, вече ще се раздава към 16 часа след обядта. Да се приготви от нашите хора, да идват хората, помагат за курбана да се приготви. И не е безизвестният майстор готвач Марко, той го приготвя и се раздава, които искат, примерно не само нашето село, и от другите села могат да заповядат за курбан. Курбана ще бъде телешки и... Всичко подсигурено ли е за приготвянето всичко на храната? Зеленчуци, месо? Хора, всичко е подготвено. Браво! Събота сутринта, рано и приготвяме. Това е нещо, корано ние за храмовия празник. Корано ние стояваме вие сте и покровител на нас и на целия български народ. Изключително голям празник е Свети Йоан Рилски, както казахте и вие, покровител на българският народ. А колко часа ще започне службата в събота? Службата нега към 7.30 сутринта и кара до към 10.30. Хората имат вяра, кланят се, молят се за здраве. Ту храма пълни ли се на празника? Да ви кажа, на празника да, обаче другите денове като цяло не е чак толкова много, но все пак има посещение. Не е чак като толкова малко, но на празника да. На празниците винаги има. Нека да приканим хората, които имат възможност и време да заповядат, да помогнат с приготвянето на църковната храна, защото всичките зеленчуци трябва да се обработят, месото трябва да се обработи, за да може майстора да готви. Да. Всички хора знаят вече, те са уведомени, знаят и в събота сутринта, 8 часа най-късно, са тук да приготвят зеленчуци, месото да надробят и да се приготви. След това вие ще осветите храната. Курбана се освещава точно така, мога да е някой от колегите, разбира се. Примерно Христия наместник се освети курбана и след освещанието се раздава на хората, които искат да си вземат, а може и други хора, не само нашето чело, и други хора, разбира се. И отказа, защо и вас ви вканим да дойдете. Благодаря. Благодаря за нашето бъде удоволствие да присъстваме и ние да вкусим от осветената храна за здраве и благоденствие. Да. Колко казана приготвяте от курбана? Нека около 10 казана. 10 казана най-малко. Много ви е добра рецептата и майстор готвача е добър и храната се свършва бързо. Разбира се, да, така е, така е. Благодаря ви, желая ви здраве, вие ако искате да допълните нещо. Искам да кажа, нека са живи и здрави, цел всички хора, разбира се. И до година пак са здраве. И да присъстват. Да присъстват, разбира се. Вие също бъдете здрав и дълголетен, за да посрещате миряните в храма. Благодаря.